Здравейте, приятели! Днес играме с Survival Games. Minecraft Survival Games в един сервер. Ще ви го напиша IP-то в описанието. И така остават 10 секунди. Няма да ходя да взимам от честовете, направо ще тръгна назаде. Защото там може веднага да се пусне пъто и е опасно. Отиваме нагоре. Трябва да бием в тази игра. Сервер се казва CosmicCraft. Ако искат текстчър пака ми, пишете в коментарите, ще ви го пратя. Дали има нещо тук, някакъв чест. Така. Ходиме към мония остров там. Тук има чест. Така всичко имаме. Пак си го запазиме. Така да отиваме. Надявам се да има нещо яко. И името ми е Hexer в Minecraft. Юзернейма, ето скина. Така. Тук 100% ще има нещо отгоре. Трябва да се развиеме, 100% ще има. Ето чест. Iron меч, този не ми трябва. Златна ябълка. И така. Тук има един чест. 100% трябва да бием в тази игра. Сигурен съм, че ще биеме. Но не се знае. Може пък да нямаме късмет. Така че да отидем на други остров. Дано има нещо интересно, нещо в този чест. И ето. Всичко, сега си вземем храната. Хвърля тук да не ги вземе някой друг. Така много обичам да направя. Но имаше. Не, нямаше. Окей. Дали ще има нещо там, няма да хода. Айде ще отида. Както ви кажа, ще напиша IP-то в описанието и може да влезете в този сервер, много е як. Мога да счупат листата на дърветата. Така нататък. Например, аз искам да скоча сега. Така пара. Опа. Но тук има нещо като къща. Това не го знаех. Тук къде се качва.
Какво е? Много интересно. Там има нещо. Тук. И е. Ми звъни един приятел. Как ще скоча? Не знам. Там виждам някой. Да го нападаме. Извинете само малко. Пиша. Така, ще го нападаме ли това? Аз слизам да го нападам. Ме интересува. Дали е силен или не, ама като го гледам е слаба ракия. Ме пусна на дуел. И аз бягам. Пущаме на дуел, те са с дъмасетове. Имам някакъв шанс. Така. И ето панталон. Аз имам панталонки. Каска. Да. Не ми трябват. И ще отида на кораба. Така, трябва да оцелееме. Не да оцелеем, а да победиме. И да оцелееме. 100% съм сигурен, но всичко е въпрос на късмет. Така. Трябва да има наградник, дано и няма, за съжаление. Дрона има. И ето има. За късмет. Това ще го хвърля. И има и дълмамеч. И е. Това е много хубаво. И има пържоли. Лък има. Супер. И това е. И че не е толкова забива, но не знам какво става. И какво стана тук? Какво стана? Искам само да разбера. Ох, и нещо ми заби тъпата мишка. Какво става тук? И кой откъде ме оцели? Искам да знам. С стрела ли ме оцели? С какво ме оцели? Лоша работа.
Къде му цели този човек? Не от голямото дърво. Не знам. Както и да е. Отивам към спална. И даже ми се изхабило и бронята. Не знам. Целя много жестоко. Интересна работа. И тук има още един чест. Няма нищо. Интересно. Дали има някой? Нищо, никой няма. Трябва да го изцепиме. Дали ще биеме? Къде ще биеме? Дали ще биеме? И двамата се убихме. И двамата просто се убихме. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ще кача сървър в описанието и чао!